Здравейте, сега ще ви покажа един трик с карти. Така, избираме някаква карта. Първо тая. Двойка с пътия. Каме стоп, стоп. Тук напърво. Двойката с пътия. И я връщаме в средата. Така. Сега на картите. Сега избираме някое число, което да е примерно 13 или 14, така, 13, 14, Седло на картите и аз избирам точно да разцепя картите, 13 карти съм избрал. Вижте, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13-та карта, двойка с пътия. Това беше трикът, надявам се, че ви е харесал. До другия път.